някъде. Този боец не излезе от камъка. Този камък да не е някакъв вълшебен камък. Много странно. Не трябва да казвам на никой. Ако разбере учителя и другия ученик, ще си мълча. Няма да казвам на никой. Ученико, ти видя какъв страшен демон излезе от камъка. Учителю, този боец наистина е много силен. Това е силата на някакъв таинствен древен боец, който се бие с копие, който е заключен вътре. Не знам каква тояга, какво копие, но... не знам. Значи ти трябва да овладееш техниката или на тоягата, или на копието, за да можеш да го пробудеш в сърцето и така този камък да бъде усмирен, защото иначе само ще ни тормози. Давай да го връщаме този камък. Давай, верно върви, взимай по-бързо и да вървим да го връщаме, само да не ни срещнат тия твоите приятели, учениците. Няма, няма, добре, само ти гледай камъка да не излезе оня хубавец пак там да с копието, че не знам какви са тия светкавици. Добре, отивам по най-бързия начин. Наистина науката дава обяснение на всичко, но тези неща, които се случиха, нямат обяснение. Ще върнем камъка. Той винаги е стоял там, откакто се помня. Не трябваше да го махам от мястото му. Страхотна жега. Направо ще се прибирам да почивам. Направо съм стапан. Ученико! Кажи, учителю, какво става? Нещо се поуморих. Ще върва в школата. Мисля малко да поспа. Ти както искаш. Ако искаш, тренирай. Ако искаш, си почивай. Ами, аз не съм изморен. Ай, ще потренирам малко. Се поупражнявам. Що ми мирише на нещо, има сякаш нещо необичайно във въздуха. Ще видя какво е то. Направо звуковна миризма. Странна работа. Защо шкафът е отворен? Камъкът. Някой е бил тук. Някой е отворил шкафа. Ето го, камък. Това е бил само оня с кимоното. Моя ученик, хубосникът. Се скрие в колата, бързо. Карай, шофьоре, бързо. Преследват ме.
карай напред, бързо, някакъв дух ме преследва. Излезе от камъка, после ще ти обяснявам. Хайде, че тръгва след нас. Ало, ученико, знаеш ли, че са намерили камъка? Твоя колега ученика е излязал духа от него, сега се бих с него и ме преследва. Значи, внимавай, като се прибираш в школата, защото може да те срещне и да се бие с тебе. Какво стана? Тренираш ли там с тоягата? Как си? Учителю, не се притеснявай. Аз вече се бих с този дух, така че няма проблеми. Няма да ми е за първи път, ако го срещна. Добре, добре. Айде, после ще се чуеме. След малко се връщам. Айде, доскоро. Прибирай се по-бързо. Ще те чакам. Вече напреднахме, няма как да ни падем. Тък му си мисля за вълкът, ето го в кошарата. Сега ще го питам аз него. Замахваш така, се едно се биеш с духове. На мен ли говориш? Какво имаш предвид? Не те разбирам. На тебе говоря и добре ме разбираш. Сякаш духове има наоколо, сякаш така замахваш. Не знам за какви духове говориш, сигурно халюцинираш. Има всякакви духове и живеят къде ли не, в скъпоценни камъни, например. Не знам какво ще кажеш. Ти за какво говориш? Бъди по-ясен. Ами, по-ясно от бял ден не може и да бъде. Чуда се дали ти си срещал такива духове, за каквито ти говоря, или аз нещо не съм наред. Оставям те да отговориш. Не те разбирам за какво говориш. Само разлайваш кучетата, чуваш ли съседите какво правят? Само ти се присмиват. Ти си загубил умът, бе, човек. Или аз съм си изгубил умът, или ти не искаш да си признаеш. Какво да си признавам? Не разбирам, на къде биеш. Някой е бъркал в шкафа на учителя. Само кажи, че не си ти. Какво каза? Аз съм ровил в шкафа на учителя. За какво ми е да го правя? Явно не ти стигат тренировките и затова искаш да прибегнеш към силата на камъкът, който седи в шкафа. Аз разчитам на своите тренировки, не на някакъв си камък, за какъвто бълнуваш. Не знам за какво ме обвиняваш, но ще си платиш, ако продължаваш да говориш глупости. Влизал си в школата, бъркал си в шкафа на учителя и си намерил камъкът, който притежава сила. Само казвай... Така ли е? Що ми е да го правя? Аз тренирам достатъчно, за да стана най-добрия. Не ми трябва никакъв камък. Ти бълнуваш и ще си платиш за това. Ето сега ще те нападна. Значи, все пак не си признаваш.
Сега ще те набия за тези думи. Ще го пикнем този тук и ще го пратим откъдето е дошъл. Аз съм оптимист учител. Кара е малко по-бавно вече. Той вече няма как да ни хване. Спокойно. Важното, че му избяга. Едва се отървах от този дух. Добре да видя какво правят тия моите ученици. Къде са стигнали? Ето ги в градината. Нещо се бият. Защо ли? Сега ще те заведа там, за да ти покажа къде си ровил. Хайде, тръгвай след мен. Остани, ученико, ще вземем една тояга и за тебе. Не се притеснявай, прибътвай в тренировки. Хайде, нека да върви. Ученико, сега трябва нови тренировки, така че щом се пребереме, започваме. Хайде, нека бъда. Ученико, мисля, че тук има доста добри тояги. Подай ми ножа. Тя ще бъде. И така. Горе-долу е добре. Имаш късмет. Намерих я. Ето я. Благодаря, учителю. Малко е крива, но надявам се ще свърши работа. Да, лека и се върти добре.
Ох, малко е дълга, може би трябва да я накъсим, но... Една педя и четири пръста. Да, малко. Отгоре. За да ми е по-удобно. Тоягата е добра, която ми намери учителя. Ще трябва да тренирам, обаче ще си облеча малко потника, защото започва да става студено. Вечерта наближава. Ще тренирам по-късно тази вечер. Ученико, ходих на пазара и съм купил сини сливи. Мисля да направя едно сладко, обаче съм ти измислил едно упражнение. Трябва да махнеш костилките, за да може да ги смелим. Хайде, това е за да имаш здравите пръсти на орела. Трябва да махнеш костилките. Започвай! Учителю, благодаря ти, че си измислил тази тренировка за мое усъвършенстване. С удоволствие ще използвам пръстите си, за да махна костилките на тези сини сливи. Ще махам костилките, както е казал учителя. Може би пръстите ми наистина трябва да добият сила, за да могат да имат ногтите на орела. Няма да се оплаквам, ще бъда изпълнителен. Учителят не ми е казал, че наистина... Соленият живот може да се излекува със сладко. Явно има наистина големи проблеми този учител. Но, както е казал, ще изпълна желанието му на драго сърце. Докато учителя си е тръгнал, ще си измия ръцете и ще отивам да тренирам по най-бързия начин, там да не ме хване. Бързо да се махам. Ученико, къде отиваш? Купил съм ябълки. Трябва да ги обелиш, за да ги смешаме с сините сливи и да си направим мармалад. Хайде, взими ножа и започни. Тебе чакат. Учителю, благодаря ти за тази чест и за гласуваното доверие, че мога да изпълна твоята воля. Ще обела ябълките. Ах, този учител, не мога да тренирам от него. Какви са тези работи тук? Ябълки с лепенки и те са доста изсъхнали. Но какво да правя, ще ги бела. Но накрая ще му кажа, че един буркан за мен е непременно, иначе само ми губи времето. Този учител, на какво кунг-фу ме учи тук да му бела ябълки, да му правя мармалади? Не ми харесва тази работа, но не ми е удобно. Ще изпълнявам и ще си мълча, само да не чуя разсъжденията ми. Сега трябва да ги режа тук, да им махам семки. Бе, играчки големи. Но така е казал великият мислител. Най-важно е дълготърпението.
с търпение всичко се постига.